Имаме в чопър едно пакетче бисквити, в моя случай с 165 грама. Добавяме към бисквитите тахан по избор, фъстъчен, бадемов, лешников, какъвто вие изберете. Пасираме отново сместа, изсипваме във форма за торта и заравняваме. В купа изсипваме 1 кг скир. Към него добавяме 50 грама еритритол или по ваш вкус. Разбъркваме. И към сместа добавяме 2 пакетчета желатин, които преди това сме сложили на водна баня. Добавяме желатина на тънка струйка. Изсипваме млечната смес върху бисквитите и разстиламе сместа. След което слагаме в хладилник да стегне. Върху млечната смес слагаме от тези плодове без захар. Разстиламе хубаво сладкото и нашия чизкейк е готов. Така изглежда чизкейка отвътре. Да ви е сладко.